Доста важна победа днес. Само секунда. Готови ли? Голяма победа за ЦСКА днес. До някъде очаквано, някъде не. Ваши коментар за вече? Получи се добър матч. Така мисля, че заслужено си вкарахме два гола. Заслужено победихме според мен. Беро е така... Имаха няколко ситуации за гол, така не успяха реализират, но аз съм доволен, че успяхме победим и играхме добре, най-важното. Какво очакваш на реванша? ЦСКА отново ли ще играе по същия начин? Или... Има матчове преди реванша, първо мислим за тях и тогава ще обърнем внимание на този матч. Цял номер едно вече за вас. Купата ли? Не мога да коментирам. Може и да е купата. Мнозина подценяваха вашия възход в мачове срещу верно ниско разредни противници. Какво показва тази победа над претендента за евротурнири? Всеки си има мнение. Така ние се стремим да покажем, че някои хора грешат, така, които се изказват против нас. Надявам се така да им затворим устата с добри игри и резултати. С този успех показахте ли на националния селекционер Ивайло Петев, че футболисти на ЦСКА имат място в националния отбор? Не искам да коментирам тази тема. Каква част от работата за ЦСКА е свършена в този полуфинал след 2 на 0 като гост? Пак ви казвам, има още един матч, нищо не е решено. Надявам се да покажем също така добра игра и да победим и втория матч. Така че първо имаме други матчове преди този. Благодаря.